архитекта от Норман Фостър. Най-много хареса този проект. То обаче изглежда много по-немски този проект, много по-швейцарски. Той е много бетонен, много жив бетон. Непретенциозен от към дизайн. Строг, като едно обиталище, в което му вкараш всичко. Абе, точно като галерия или като музей. В началото ми изглеждаше твърде хладен. После си представях, че може да стане много жив, въпреки цялата си строгост. В този проект сякаш е помислено за всичко. Направен е със старание. Взета е предвид геометрията на мястото. Има възможност да се скалира този проект във всички посоки. И съответно да бъде възпроизведен и на други места по много подобен начин.